Хайде да си направим едно бързо, лесно и вкусно руло от тиквички. За приготвянето му 1 кг тиквички се настъргват на едро ренде. Посоляват се, разбъркват се добре и се оставят да престоят 15 на минути. След това се отцеждат от отпусналата се течност. Към тиквичките се добавят 3 яйца, 4 супени лъжици брашно, 2 супени лъжици олио, половин бръска магданос нарязан на ситно и чесън на прах на вкус. Всичко се разбърква добре. Сместа се прехвърля в голямата тава на фурната, заслана с хартия за печене и се разпределя равномерно. Пече се в загрята на 180 градуса фурна за 20 минути. След това полученият блат се намазва равномерно с около 350 грама крема сирене и се навива на руло. Рулото се нарязва на шайби и се сервира. Добър апетит!